Тази година Просвета започва да предлага поредица от образователни компютърни игри от 1 до 5 клас. Те се наричат маймунски приказки. С тях неусетно, докато участват в различни приключения и се измъкват от клопки и препятствия, децата усвояват учебното съдържание за съответния клас. Всеки учител, избрал за работа пълния комплект на Просвета за първи клас, ще получи играта «Принцесата на Сундара».